tu ara spune. Cum te faci? Zo. Spresa. Tu pui. Ataca. Ho. Ore. Yo! Човек, не искам да се случи много странно нещо. Какво? Ами, имам чувството, че някакъв ми каза... И се махна докато спах. Това е бати за нещо. Аз идвам. Хубаво. Ай, чао. Чао. О, Мука, здрасти! Много ми е Да. Дори, стоп, мир! Мишам. Не, го фанам точно от други. Ай, бе!
Така ще мога да разберем кой убиец на най-добрия ми приятел. Ицо! Паш тук е! Да. Ко ще правиш да? Мяко им да едем кон да копа. Бах ти ако смагай. Някога искали ли сте да се разболеете от спина? Сега вече може да имате за това Honda кофа. Първа стъпка. Отворете. С новата упаковка отварянето вече е лесно и бързо. Втора стъпка. Не, грешна дупка. Пак грешна дупка. Получете спин. Аз не усещам нищо да става. Жив ли си, яйцо? Да, всъщност не, мъртъл съм. Ху, добре. Значи действа.